пропуснали да видим тези дни като видео? Ами, това е едно видео, което не се появи никъде. Информация за тази сбирка, тя е ежегодна и се провежда в Демир Теке Бабалково и Сперих, се появи в един регионален сайт, Екип 7 се казва. Само ще ви припомня, че ваша зрителка преди няколко предавания, която се обади, ви обърна внимание върху тази публикация. Аз пък съм донесъл и видео от самото събитие, защото пък хората от Екип 7, което е и местната кабелна телевизия в този район, не са пуснали на сайта си видео, но аз пък успях да намеря такова видео. Сега ще видим това видео, само да ми кажете кога се случва това. 26 май 2012 година, местността Демир Теке Баба, възпоменателен митинг и господин Ахмед Доган, главен хидроинженер на републиката, човек, който има алхимическа лаборатория, доколкото знаем, в Сараите и се занимава много активно с химия, с физика. Всъщност той е един ренесансов човек. Говори и казва важни и интересни неща. Моля, режисьорска апарата Ахмед Доган, само преди 2 седмици. Да почнем от конкретните проблеми. Всеки от нас, знаете, се чуди тук как да съчетая официалния изказ на български език с няколко изречения на майчин език. Проблемът си е сериозен и може би най-сериозен. Защото по Конституция ние трябва да говорим на официален български език, а тук сме 98% поне, или 99%, всички сме тук по-назад. Ето един сериозен въпрос, който демокрацията на този етап няма подход, няма зрелост, няма метод и методология, няма философия как да реши този казус. Мнозинството от държавата казват, това е България, официалният език е български, край. Особено ние като официални лица, депутати, кметове, задължително трябва да се изказваме на български. Защото самата Конституцията забранява. Това не е демократично. И не може да бъде демократично. И това не е само България така. Ние не сме изключения. Но аз съм убеден, че ще дойде време този въпрос ще се реши по един естествен начин. И самия факт, че сме в Европа, в рамките на НАТО, вече имаме съвсем други инструменти за въздействие и за мобилизиране на съвсем други ресурси, вече на европейско равнище. Ето един казус, който ако не може да го решим до... Моята надежда е, че до 20 години този проблем ще се реши. До 5-10 години. До 5-10 години този проблем ще се реши. А само преди седмица в Народното събрание Лютви Местан в пленарна зала заяви, че в България има малцинства и тази конституция не е валидна. Какво става у нас? Вие сте по-добър специалист от мен по въпросите на Юго-Източна Европа, но аз ще ви припомня 2001 година, тъй нареченото Охридско споразумение. Беше променена Конституцията. След гражданската война в Македония. Да. И там се съдържа един абзац, който казва, че всяка етническо малцинство, което е над 20%, неговия език става официален. За момента единствено албанското малцинство е такова и албанският е официален език в Македония. 10 години след като беше прието това, в момента Македония е раздирана от нещо, което специалистите наричаме свръхпрочит на Охридското споразумение. То се изразява в нахалното искане албанският като втори официален език да бъде изучаван от всички граждани в Македония и в райони, където няма албанци. Бих казал, че това за България е ясна и настояща заплаха. България, това вероятно на много хора е звучало като нещо крайно. Тук забравете всякаква атака, Сидеров, Болен, не знам си как наричат всеки, който повдигне този въпрос. Атака е аут. Казвам тези неща, защото на България най-вероятно в много близко време ще е нужна национална партия, която да представлява политически израз
на възможността и нуждата от запазване на България такава, каквато тази конституция я описва. Тоест срещу нов възможен Охридски договор на българска почва. Ами вижте... хората... Без война. Те го постигат по мирен път. Те го постигат по мирен път, но аз не съм сигурен, че българите и някаква част от нашите сънародници ще приемат тези неща и ще траят. Нещата са стигнали до такова ниво на радикализация, което е подкрепено и така подбутвано, ако щете, от страшното обедняване, от възможността да виждаш как се разпада отечеството ти пред очите ти, хората няма да останат безучастни. И въобще не съм убеден, че пред страната ни предстоят добри времена. Не казвам това, защото съм някакъв, пак казвам, така, профит на катастрофите. Как се обяснявате това активизиране на ДПС в последните седмици и в парламента и тази реч на Ахмед Доган? Външни фактори им дават стимул, вътрешни фактори, комбинация от тях, исторически аналогии с Охридското споразумение или комплекс от фактори? Според мен е комплекс и крайно време може би да се разбере, че това, което дълго време те наречените десни говориха като мантра Европейски съюз, НАТО, не е това, което предполагахме. НАТО отдавна не е този съюз за колективна отбрана, какъвто беше по времето на Студената война. НАТО се е превърнал в една кекава, в някаква степен, да кажем, сълзлива организация от рода на Организацията за сигурност и сътрудничество. НАТО на практика няма възможност за провеждане на елементарна военна бойна операция от средно и стратегическо ниво. Да не говорим, че от ядрената триада останаха само тук-там тактически и то военно-въздушни възпиращи сили. В тази връзка в България е силно назряло времето за разговор какви са военните стратегически измерения на сигурността на страната ни. България съвсем скоро ще стигне до нива да има армия като тази след Ньойския договор, около 20 000 души. Виждаме пълната разпасеност на българските военни. И от тази гледна точка, аз съм последния, който мога да бъда вероятно обвиняван в говорене про времето преди 1989 година. Тогава, разбира се, България беше в рамките на един настъпателен Варшавски договор, но от чисто военна гледна точка страната ни няма възможност за възпиране. Това, което се нарича deterrence на езика на специалистите, такова каквото оръжие имахме тогава. Разбира се, то беше настъпателно, България имаше ядрено оръжие, това хората, които са в бранша го знаят. Имахме ядрена артилерия, ядрени миномети Тюлпан, 240 мм. Когато България влизаше в НАТО и се поиска премахването на ракетите Скът, Фрок и СС-23, от американска страна на България бяха обещани тъй наречените системи за залпов огън. МЛРС е тяхната абревиатура. Такова нещо не беше дадено. Руснаците имат нещо подобно, което се нарича Смерч. И това са едни тактически комплекси, които позволяват да осъществиш възпиране срещу евентуална атака. В момента България е в толкова окаяно от военно-стратегическа гледна точка, че на мен ми се струва, ако направя връзка с разговора преди известно време, което водихме, каква файда от това, че външния, а преди известно време и военен министър като Николай Младенов е завършил кралския кореш по отбраната, след като не могат да поведат елементарен разговор за военно-стратегическата сигурност на страната. Обаче, знаете ли, хубаво е да имаме стабилна армия, която да не е по ньойските стандарти 25 000 души, но ДПС превзема България отвътре. Дори 100 000 армия да имаме в момента. При тези политически обстоятелства, при това съществуване на тази антиконституционна партия, която открито пледира за подобни промени в Конституцията, армията не може да помогне, ако петата колона отвътре работи като две армии. Тук проблема е вътрешен, не е военен. Проблема е вътрешен и той е свързан и с параметрите, в които функционира настоящия режим демократичен. Моето политическо визионерство, ако използвам този термин, ми говори, че в България съвсем скоро ще се наложи дебат, предизвикан, рано или малко по-късно, за промяна на политическото устройство. И той ще бъде най-вероятно съчетан с по-глобална промяна в рамките било на Южна Европа, било на разпадане. По-конкретно какво виждате като визионер? Промяна на политическото устройство е много общо. Вижте, България не може да продължи да функционира в подобен режим на демокрация. Тоест? На такава демокрация. Ами, нужна е промяна в Конституция,
в закони, в избирателен закон, въвеждането, ако щете, на някакъв ценз. Само че стигаме до ключовия въпрос, дали България, бидейки в рамките на Европейския съюз, би могла да направи нещо подобно. В България предстои промяна на стратегическата рамка. Ако тя не бъде променена, страната ще... потъне в блатото на... Не, говорим за анклавизация. Анклавизация, да го кажем направо. Охридския договор да се предложи на българска територия, ДПС в така наречените смесени райони да постигне автономия, каквато има автономия в Западна Македония, териториална и верска. Турската държава налива 12 милиона в джамийското настоятелство и ще построи на един от високите хълмове до Кърджали огромна джамия, което препоръчва на всеки, който има възможност да пропътува пътя от Гоце Делчев до Кърджали. И? Когато направи снимки, когато преспи на отделни райони и погледне... Аз предлагам да направим специално предаване по тази тема за този път, за който вие говорите. Да, ще взема пък и снимки от това, което аз съм правил.